Здравейте хора, аз съм Петър и искам да ви покажа моят нов телефон. Ето, Lenovo A536. По-скоро не ми е нов, от седмица-две ми е. Да. Или от 2 месеца някъде. Ами, да. Аз дадох стария си на ето откъде ти снима. Ала и аз си гледам. Това ми е новия телефон, ето. Само... Покажи го да е. Включи го. Ето тук. Малко са по-така тъпи копченицата е тук. Давай, И... включи. Имам се първо момент. Да, първо. Ето. Бетека. Ами, Да видим. добре. Къде имаш? Имам и тия. Clash Royale, Growtopia, Pokemon Go и Slitario. Да. Ако искате да направя една игра на Slitario, Добре. ако се реди, нали? Така. Ако... така, само. Аз трябва да си гледам екрана. Да. А той трябва да снима самия екран, защото Да. малко ми е... Малко е трудно. Да. Сега. Така ми е супер лесно. Защо ми е така? Защото си рестартнах. Взема. Така. Ето къде. Не, чакай, искам да ми... Не, бе, дай на другото, бе. Оп! Фак! Не, бе, дай на другото. Ето къде ти е по-дълно. Да, чакай. Не ми е тъй. Ето, оп! Бе, фак. Петре. Много съм зле. Добре. Сега ще ви покажа, ето и кълъфа ми. Тъй. От месец и половина. Покажи го на Ето. камерата. Ето го Опа. вътре, ето го и отзад. Да. И сега ще ви... ето. Телефон Ето го. и кълъф. Да. Сега го слагаме вътре. Давай. И това сега е по-лесно с копчетата. Например, включвам го, правя с паролата, която иде. Опа. Написах я, видяха я. Пука ми. И така. Тук YouTube, тук 4 страници. Четвърта е почти пълна с приложения. Но, да, това беше. Чао!